Здравейте всички, аз съм Цвети и тук е Сашо! Здрасти! И днес ще снимаме клип "Познай какво пея", като правим и той трябва да познае. 3 имаме. Всеки ще получи по 3 точки, ако познае песен. Който има най-много точки, той печели. Не, няма много голяма награда, само печелиш. Да. Имаш добър късмет. Да. И кой ще започне? Не, той. Не, че си избрал по-хубава песня. Добре. Айде. Ма ако не ги зная, но вече ще ми е по-трудно. Давай. Сега как се казваше? Забравяй как се казваше. Да ми чуете! Знаем, я просто не мога да й кажа името. Адена дали? Не. Не. Имам поне 3 опита. Един си свършил? Адено дали? Нещо съм за дали беше. Не. Давай. Айде пак я пей. Пред камерата. Знам, просто не мога да ти кажа тъпото име. Ами кажи какво пеят, за какво пеят. Забравих да. Давай да продължай да пееш. Аз ти показвам. Какво правиш? Айде, пей. Добре, предавам, защото не мога да я позная. Добре, сега ще се редуваме някое време. 0-0 сме. Сега... 0-1, бе? Аз не съм знала. Да. Shake it off, shake it off. Да. Ще знаеш тази песен. Добре, и сега си 1-0 за него. Давай започвай. Окей. Лего. 1-1, де. И аз... Shake it off. Не. Аз знам ли я? Да. Поне може да ми кажеш от кой е? Не. Защото не знам как се казва певицата. Поне ми кажи първото буква на песента. Не. Айде. Не. Предавам се. Bada bass. Bada bass. Bada bass, no trouble. I love the bada bass, no trouble. Виждам те какво правиш. Окей, моя ред. 1-1. Моя ред. Ама аз не знам тези песни. Джастин Бибър, ето само това ти казвам. Аз не слушам Джастин Бибър. И ще ти пусна най-старата на него. Най-старата Джастин Бибър. Познах ли? 4. 5. Аз къде да знам, не слушам Джастин Ти Бибър. кажа ли? Да. Baby. Ма аз не знам песните на Джастин Бибър. Сори. Чакай, не забравяй коя песен. За малко ще спрем клипа да се измисля песен. И измислих си. Bada bass? Не. И на Кока-Кола? Позна. О, да. 2-1.
Да, за него. Аха. И тя се казва Лък, иначе той не... И сме равни! Резултатът ни е равен! Той не позна една песен, и аз не познах една песен. Равни! И той прави нещо там, с това нещо. С раклата. Гледай, мога да го дигам. Да, ето е Баладжия. Баладжия. И аз горе-долу. Но не съм тя такава. И чао! Peace out. Чао. Тост не се показва в целия клип. Чао!